някакви затова така са такива столчици. Какво ти е вдъхновението толкова? За мен вдъхновението ми, колекцията ми се казва винаги различна. За начало да речем да почнем с тези. Тези са единични. Така, общо колко пижата ще ни покажеш? Тоест колко комплекта, ако има комплекти? Комплекти са фактически 3 комплекта има. 3 комплекта са. Изцяло всичко с смола. Айс резин се казва. То... Може би само тук ти се е получило така леко замътня. И си направила твои обкови след това? Да, абсолютно. Всичко си... В това отношение поне всичко си е ръчно направено. Така съм го замислила. Тук ти е малко по-плитка в единия край смолата. Да, знам. По-така нестандартни. Пружинки от патрони за ключове. Тук съм експериментирала с кожа вътре. Малко по-меки станаха. Еко-кожа. Кожа с косене. Не, без косене. Еко-кожа. Да, еко-кожа. И малко по-меки станаха самите. Понеже вътре се... Не го бях обмисляла както трябва. Добре. С тези комплектчета са много. С тези основно много хубаво се получават, много се харесват. Защото като пробвала съм вътре, те се губят, просто изчезват от смолата. Много е тежко. Обръща ли се или стои това? Ми стои. Аз си го слагах. То са лепи са така за кожата и затова... Какво е това уше? Моля да знам, какво е това уше? Това не е уше, ми е просто такова. Не си го показвам. Това е... Ти си го направила? Да. Първо хартия. Добре, значи това, което харесва ми идеята като идея, ще се направя всичко от смола. Добре, чудесно. Модерна е в момента хубаво. Обковите не са ти лоши. Принципно. Въпреки, че имаш надъвквания на тълта, а не би трябвало. Трябва тези илюстрации да са твои по някакъв начин. Дали ще си надраскаш нещо, което да си сканираш, намалиш, увеличиш и там каквото ти трябва, или ще си го създадеш директно рисувайки. Браво, Мария, вече си дипломирана в нашата програма по приложно обижителя. Честито и много творчески успех ти пожелавам. Много. Късмет. Благодаря.